всички да виждате екрана на Санди. Дайте сигнал към някакъв технически проблем, нещо. Няма. Добре. Добре хора, може да започваме. Аз само ще ви приветствам, като не, че не ми слушахте до задния глас. Опитах да не е толкова кринч тишината, но сега започваме с Пангея и ВВ в България. Това е нашата презентация, която искаме да ви разкажем по-скоро наистина с какво се занимаваме, чисто структурно, защото има изключително много подробности, дори самия Дискорд, ако не сте се срещали с него преди или дори ако сте работили с Дискорд, ние сме доста специфични. Искаме да ви отговорим на всичките въпроси, които потенциално имате и ако имате някакви допълнителни да ги зададете. Така че начинът по който ще процедираме е по принцип да го доразкажем до края презентацията и след това имаме специално отделено време за въпроси. Така че да, може да започваме. Но можете да използвате чата на канала да спомните въпросите, после ще ги разгледам. Така. Първо започваме с малко история. Пангея официално съществува от 7-8 месеца, неофициално от началото на миналата година, пролета някъде, като всичко започна на един лагер, където 10 човека строихме какво ще правим, нали, въобще е младежка организация и ВВФ се опитваха да ни вкарат, нали, малко организираност. След няколко месеца мъдрене, какво искаме да представлява Пангея, стигнахме и до този лагер, който беше в Кресна, и там бяхме пак 10 човека, нали, тогава основахме организацията и правихме други неща, които се надяваме така и с вас да можем да правим, като гонене на змии, галене на кучета и сериозна работа в 10:30 вечерта. Да, на този лагер всъщност се положиха основите, написахме правилника на организацията, горе-долу разпределихме отделите и каква е тяхната мисия и всъщност нещо, за което ще говорим след малко, поставихме целите на Пангея. След това вече влезнаха хора по отделите, имаше едно набиране веднага след като основахме организацията и това е всъщност от тимбилдинга след това набиране. И така, стигаме до този момент, в който отново набрахме членове и вече сме почти, даже мисля, че вече повече от 40. Добре, аз ще ви занимавам малко повече с мисията, визията и какво всъщност цели Пангея. Защо въобще съществува? Давай следващ слайд, Санди. Какво е или не е Пангея? Първо, нещото много ключово, което ние искаме да развиваме и уникалното за България е това, че ние искаме да развиваме активна младежка общност. Това в момента, което се случва в Дискорд. В България не е като да няма младежки организации, абсолютно си има си активни ядра и структури напред-назад из страната, но такова място, където да събереш всичките с по-тесен интерес, специфично, нали, екологията, опазването на околната среда, няма. Но нашата цел не е само тези хора да ги развиваме да станат еколози, биолози и така нататък. Искаме те да бъдат активни граждани. Понятието, нали, активни граждани е малко, нали, няма да изпадам в някакви детайли, но искаме те наистина да бъдат будни хора, които да бъдат самоинициативни, много ключово. Искаме в даден момент, както сега ние като членове на Пангея сме активни, предлагаме различни проекти и ги осъществяваме. След известно развиване на тази общност, всъщност хората вътре в нея да бъдат активна единица, която да развива свои собствени проекти. Много ключово и всъщност използваме тази дума общност, тя не е случайна. Целим наистина хората да се почувстват част от дадена общност и да изпитват принадлежност към нея. Много е важно за нас това да не е просто спам канал, хората да виждат разни съобщения, а наистина те да познават хората зад тези съобщения или поне
Може да не ги познават лице в лице, но наистина да знаят с какво се занимават. Това, по принцип, изграждането на общност, генерално в момента е много популярно. Нали, ние не твърдим, че откриваме топлата вода, така че опитваме да черпим ам, знания от различни източници напред-назад, но наистина, както казах, няма такъв еквивалент в България, поне с специфично това, което правим. Нещо друго много ключово за организацията, както нали все пак сме с природозащитен фокус, е всъщност събитията, които правим. Освен от една страна, те отново да са за развиване на тази общност, да развиване на нейните знания, било това да се срещнем на живо. Все пак много ключовото е нашите събития да имат позитивен отпечатък върху околната среда. И затова всъщност всяко едно събитие, което правим, предварително се прави нали, проучване. Так, се прави проучване всъщност какъв ефект би имало то. Но тук е една малка препратка. Ние не сме малкото ВВФ. И това е нещо много ключово, което бихме искали да натъртим, тъй като и то е абсолютно нормално. ВВФ се състои от хора с бакалаври, магистри, докторантури по специфичните полета, в които се занимават. Тези хора, ако ние искаме да организираме, ако ние от нашия отдел гори и техния отдел гори искат да организират залесяване от един и същи мащаб, естествено, че на техния отдел гори ще има много по-лесно. Най-малкото ние трябва да се свържем с хора като тях, за да разпитаме какво и как се случва и така нататък. Ние нямаме това експертно ниво, в което те имат и това бих казала, не го гледаме от негативна част, напротив, точно нека да погледнем плюса на това нещо, защото нашата цел не е да сме нали, супер голямата природозащитна организация, а цел да използваме тази сила на това, че сме младежи. Това, че сме младежи, означава, че имаме много контакти напред-назад и страната. Било то някакви младежки организации. Много по-лесно подвижни сме, реагираме по-бързо. Да, има нали, плюсове и минуси на това, че времето понякога ние имаме повече свободно време, понякога нямаме това свободно време. Но наистина има една много голяма разлика между едно младежко събитие и едно събитие организирано от една такава нали, голяма организация като ВВФ. Така че наистина ви насърчаваме да мислите в тази посока и когато всъщност тези неща, които ви разказваме сега за какво е, не е Пангея и целите, са неща, които трябва да се съобразяват при всеки един проект. Защото идеята е, че те не са просто случайни неща, които говорим, а те определят посоката всъщност на организацията и самите проекти всъщност определят. По-скоро ще се преформулирам. Идеята е, че като имаме една посока на организацията, всеки проект трябва да я следва, за да може да се продължи и да се развива всъщност и да постигне ефекта, който сме си поставили, че искаме да постигнем. Да, малко сложни и дълги неща, но сега ще ви поговорим малко по-конкретно за целите. Първата цел, която сме си поставили, това са целите, които може да прочетете в правилника и те търпят някакво преформулиране, тъй като и самия правилник търпи в скоро време такова, но главна идеята са такава. Първата е да насърчава младежите да бъдат активни граждани и да предприемат действия за опазването на природата. Аз говорих малко преди, в началото за това. Наистина много ключово за нас да бъдат активни граждани и не да ги насърчаваме единствено съзнание и само по екология, ами чисто личностно и професионално развитие, защото е много по-лесно всъщност да работиш и да мотивираш един човек всъщност да се загрижи за околната среда и като цяло да предприема някакви действия, когато той самият просто е буден граждан и не има желанието да се развива. Да, следващ. Да повиши информираността и ангажираността. Не знам дали сте съгласни с мен, но мое мнение е, че ако си представите една графика между информираност и ангажираност, колкото повече в началото човек не може да предприема някакви действия, ако той не знае всъщност какъв ефект би имал. В смисъл, представете си как вие не знаете въобще глобално затопляне. Аз съм си говорила с хора от по-малки населени места, които просто единственото, което се свършват с опазване на околната среда, беше засаждане на дървчета и почистване на боклуки или нещо от сорта. Ти нямаш идея всъщност какъв ефект какъв ефект имат събитията около теб и какво се случва. Ти няма как да предприемаш каквото и да е действие. Затова всъщност доста главна задача
на Discord сървъра и на някои от каналите тук са специфично това с повишаването на информираността, затова са правим и различни лекции напред-назад. Това рано го засегнах, нали, с личностното и професионалното развитие. Наистина тук нашата теза е, че не можем да развиваме само в едното специфично поле и много по-лесно това се случва, когато ти вече имаш някаква основа. Така, сега тази дума да бъдем медиатор между младежите, политиците, бизнесите и НПО-тата. Много ключово, ако сте имали взимане-даване с някакви младежки активности и с нали, младежки политики, всъщност виждате, че не винаги ролята на младежите бива такава, каквато е представена и че те взимат изключително важна роля там, където всъщност трябва да взимат. И доста често, дори да се дава свобода на младежите да участват, някои просто не страх ги е, това не е тяхната зона. Нашата идея е точно да бъдем такъв медиатор, т.е. представител на тази група младежи, която представяме, с която споделяме общи цели и идеи. И всъщност, нали, ние по този начин да комуникираме чрез политици, бизнеси и НПО-та и било то да ги свързваме директно с хората от общността. Даже един от каналите ни е точно с такава цел тук, за който Санди ще ви разкаже по-късно. Да предприема действия за опасната околна среда. Няма повече да кажа тук. Аз ви обясних, че наистина все пак това ни е една от главните цели и посоки. И последната шеста цел е да овластява младежи. Тази така хубава дума овластява, както, нали, може би разбирате от самата структура на думата, това означава да дадем власт на младежите. Аз много обичам да давам примера, че всъщност ВВФ направиха същото с нас, т.е. те ни овластиха. Защото те в някакъв момент, чрез техните програми и техните събития, те точно това правиха, развиваха и търсиха разни младежи, намериха нас и те всъщност ни овластиха, дадаха ни това право ние да взимаме решения, да сме начало на организация, да определяме сами посоката и това е нашата цел. Овластяваме вас да си споделяте абсолютно цялото мнение, ако искате за каквито и да е генерални дори промени, идеи за проекти в самите ви отдели. Овластяваме и всъщност, нали, и младежите от общността да споделят това, което искат. Много ключово в цялата младежка сфера е това нещо и много, много важно за нас. Това бяха нашите цели. Надявам се да сте ги разбрали. И сега Санди ще ви разкаже малко за нашата така лесна структура. Малко въведение така в структурата на ВВФ. Нещо, с което вие сте запознати най-вероятно е вашият отдел, но той е част от едно по-голямо нещо, което е и цялата организация. Искаме малко да разкажем как работят нещата при нас, как изглежда организацията като цяло и да ви дадем, нали, шанс да си представите горе-долу от какво сте част, понеже, нали, когато си един от 40 човека в някакъв отдел, там някъде си, е малко трудно да разбереш какво правиш на голямата картина. Тези слайдове са много забавни. Като цяло, нали, организацията се стои от няколко отдела. Виждате ги: организационен, гори, климат, енергия, застрашени видове и територии, комуникации. Членовете на тези отдели идват и от Discord общността, и от нали, като цяло активни младежи, които ни следят на различни места или пък са разбрали за нас покрай приятели и така нататък. И вече над тези отдели всъщност стои изпълнителния съвет. Това е органа на Пангея, който всъщност задава посоката на организацията, следи за посоката на самите отдели и се грижи, нали, Пангея да се развива оптимално. Това националния съвет ще си говорим след малко. Общността на Пангея, това са хората в Discord, най-общо казано. Те не участват активно в организацията на събития и нямат кой знае какво мнение за развитието на организацията, но те са ключови, точно както Роси каза, защото, нали, това са хората, които нямат времето да се занимават както вас, нали, нямат, предполагам, толкова желание активно с ангажирането на други младежи, с опазването на околната среда. Това са хора, които просто имат интерес за сферата, искат да се развиват, което е напълно окей.
И нашата цел е да им предоставим тази възможност. Отделите, това е всъщност начина на Pangea да има какъвто и да е ефект. Нали, отделите са, какво се казва, органите, които предлагат и изпълняват проекти и се занимават с същинската дейност на организацията. Като тук вие като част от отдел имате най-различни правомощия, можете да подемате съвместни инициативи между различните отдели. Това е важно, защото нали, хората имат различни интереси. Ако нещо в даден момент ви е супер интересно, обаче не сте в, нали, да кажем, правилния отдел за него, няма проблем да се захванете и с него. Всичко е възможно в нас. И последното нещо, което нали, все още едва ли има много смисъл, е, че всеки може да бъде изпратен като делегат на Националното събрание, Националния съвет. Какво ще рече това? Националният съвет е всъщност мястото, на което се избират управителните органи на организацията. Тоест, там всеки отдел изпраща хора, които представляват интересите на отдела и тези хора решават какво ще се случва с организацията. Нали, гласува се плана за годината, избират се нови членове на изпълнителния съвет, ако това е нужно. Примерно, сега, нали, Роси казва, че е писнало да е председател, не иска да се занимава повече и ни трябва нов. Това нещо се случва на Националния съвет. И сега нали, вече говоря няколко пъти за изпълнителния съвет, но той не е нещо супер сложно. Това са просто координаторите на отделите, председателя, заместник-председателя, чежника, секретаря и координатора на доброволците. Това са хората, които се грижат нали, Pangea да се движи напред и да се развива чисто като организация. Нали. Тук нямаме толкова изпълнение на проекти и мислене на такива неща. Тук е по-скоро популяризация на организацията, развиване на хората в нея и така нататък. Само да питам, кои са тези хора? Добре. Така, с някои от тях вече се познавате. Председател е Роси, заместник-председател съм аз, ковчежник и секретар в момента е Танчето. Координаторите на отделите може би си ги познавате, но това нагори са Коцето и Ивето. Застрашени видове и територии това са Крис и Геш. Климат и енергия са Боби и Ели. И за комуникации това е Ала. Мерси. Така. И сега, нали, всъщност ще ги видим тези хора. Тук ни е органиграмата. Нали, всичко започва малко или много. Ние сме не баш по чапката, но се грижим да се съобразяваме с ВВФ. Така, това така е Киви. Вие виждате в Discord. Тя всъщност ни е връзката с ВВФ. Всичко минава през нея по един определен ред, за който ще си говорим след малко. Бо се занимава с най-вече нали, образователната дейност на ВВФ. Така че нали, развитието на... Ние също ще комуникираме с нея, когато става дума за развиване на кадри, ако искам да говорим на бизнес език, но развиване на умения, изготвяне на програми за различни събития и така нататък. И ръководител на отдела младежка ангажираност и иновации, и това е Костадин Андонов или Коцето, когато говорим, когато има някакви по-генерални въпроси за организацията и така нататък. Тя, Роси, ако няма видите в Discord, ето е тук, или тя е председател. Няма да влизам в подробности точно какви са нали, длъжностите на всеки, но като цяло заместник председателя и председателя се занимават с посоката на организацията. Нали? Най-вече следене дали всичко върви като хората, на къде отиваме, какво искаме да правим нали, напред в бъдещето, как искаме да се развиваме и така нататък. И тук вече имаме различните отдели. Нали, комуникационния отдел, начало с Ала, климат и енергия, ако може би се виждате някъде долу, ще апдейтваме органиграмата в нали, последствие с снимки и така нататък. Координаторите са Ели и Боби. Гори с координатори Коцето и Ивето и застрашени видове и територии и организационния отдел. Като нали, доста straightforward е с какво се занимава всеки отдел, но ако ви е по-интересно,
ви препоръчвам по-скоро да се свържете с тях и да си поговорите, защото няма да влизаме днес в толкова подробности. Така. И дам думата на Киви. Оле, на мен беше толкова интересно, че забравих, че трябва да говоря. Да, здравейте, мили хора, мили панди. Много се радвам, че мога да ви приветствам от името на ВВФ България в младежката ни структура Пангея. Много съм щастлива, че имам възможността да ви разкажа днес малко повече за това какво правим и още как сме стигнали до тук. Честно казано, и Роси и Санди ми обраха 80% от точките, които исках да ви разкажа, но тук са ми останали малко неща, които искам да ви спомена. Общо взето имах, Санди и Роси разказаха за началото. Аз ще върна една идея по-назад, през 2020 година, когато освен свръхтурбулентен период на COVID, където половината паркове бяха затворени по някаква странна причина, също и стартирахме нашия отдел образование и младежка ангажираност с съответно Костадин Андонов, който е ръководител на нашия отдел, и още тогава, започвайки с различни проекти, различни програми, се загоди в нас желанието да имаме по-дългосрочна работа с младежи. Какво ще рече по-дългосрочна работа? Програмите, които ние имаме, са страхотни, невероятни, прекрасни. Може би някои от тях са тук посредством тях, посредством Pandalabs, посредством Climate Heroes или други one-off ивенти, еднократни ивенти, които сме имали. Но като програми, те в един момент приключват и това на нас не ни харесва, защото реално младежите, с които се запознаваме там, сте изключително ценни и виждаме във вас изключително много потенциал точно за дългосрочно партньорство и дългосрочна работа. Защо казвам партньорство? Защото истината е, че ние не ви приемаме като наши подчинени, хора, които просто викаме за едно събитие, просто да ни доброволствате някъде. Точно това, което Санди и Роси разказаха, ние държим вие да сте овластени, не защото ние ви даваме тази власт като някакъв подарък, защото всъщност младите хора държат в себе си тази власт и имате идеите, имате времето, хъса и визията за това как трябва да се случва не само бъдещето, ами и настоящето. Може ли само някой да ми каже дали ме чувате? Защото ми прекъсна интернета. Чуваш се, Киро. Още малко. Супер, добре. Наистина вярваме, че в основата на предотвратяването на климатичните промени, или вече сме на ниво adaptation, но както и да е, борбата с климатичната криза, с генерално проблемите с околната среда се базират в образование и младежко властяване, най-вече защото образованието е най-добрата превенция, която можем да приложим. Както и Роси и Санди споменах по-рано, информираните хора, информираните младежи могат да правят по-информирани избори, следователно по-адекватни такива. И най-вече да не създават допълнително щета върху природата. Роси загадна това нещо. Вие наистина не сте малкото ВВФ, вие сте много повече от
това. Нали, ако мога да допълня Роси, не само защото вие сте супер мобилни и може да правите много неща, това е, нали, огромен фактор, но и най-вече защото вие познавате младите хора, знаете какви са вашите нужди. Де-факто можете да подхождате с разбиране и с емпатия, и това е изключително важно, защото бидейки медиатор, май пак се щупих. Окей, тук съм сега. Нещо се случва. Да, бидейки точно тази чудна дума медиатор, вие най-адекватно може да представите нуждите и разбиранията на младите хора, когато влезете в позиция за вземане на решения. И това, което искам да ви кажа, е, че ние сме на 100% зад вас и ви подкрепяме през цялото време. Затова и е нужно голяма част от дейностите ви да минават през нас, защото силата на пандата, като най-голямата световна организация за природозащита, е доста голяма и ние можем да ви подкрепим във всяко едно начинание, което поемете. Какво друго съм си записала? В България с такъв мащаб вече и с такъв интензитет на работа, друга младежка структура в сферата на природозащитата няма. Казвам ви го това не само за да се потупате по рамото и да си кажете мале е вала много яко, а и за да осъзнаете мащаба на вашите действия и на това колко голямо част от колко голямо нещо сте в момента, макар и да ви струва като един Zoom call, така не сме в Zoom, извинете, в Discord сме. Нали, това е доста по-голямо и мащабно и първо ще започнете да виждате как нещата се случват, как колелото се завърта и сега не мога да си измисля пример, но нещата започват да се получават. Нямам търпение да започнем да се виждаме и на живо и да работим по различни проекти заедно. Хората от Пангея са с предимство, привилегия, топ of the list и така нататък за всякакви възможности, които предлагаме в ВВФ. Било то възможности за доброволчество, възможности за включване в работни срещи, кръгли маси, организиране на събития, до възможности за работа включително. Така че наистина ви напомням все пак и да се потупате по рамото. Окей, айде. Наистина съм много благодарна, че сме тук, можем да работим заедно. Това е екипа, който Роси и Санди ви показаха малко по-рано. Както казах, начело е Костадин Андонов. Ако не беше той, честно казано, нищо от това нямаше да е реално, нямаше да сме тук да си говорим сега. Коцето е човек, който малко или много с наша помощ естествено определя визията на отдела, как се случват нещата, откъде намираме финансиране, в какви проекти и програми се включваме и как разработваме стратегията на младежката ангажираност в ВВФ като цяло. Бо е човекът, който се грижи за образователните ни програми на 100%, свързва се с различни лектори, с различни ментори, така че наистина, ако имате нужда от експерт в различна сфера, може да попитате нея или нея през мен. Всеки един случай ще се отзове. И да, както Роси и Санди споменаха, разработката на
Да, развитието на кадри и вътрешен капацитет също е нещо, което тя се съсредоточава активно чрез формите на неформално образование, които ако сте били част от нашите програми, сте добре запознати с тях. Ако не, имате още един ден да се включите в Panda Labs. Така. Ивето, Ивелина Георгиева е нашия project manager. В ВВФ имаме много такива, но Ивето е човек, който работи така пряко с нас. Ще видите сега и в работата си, че project management и като цяло организирането на проектни дейности или дори на едно събитие е изключителна, може би най-важната функция, която имат на логистично ниво и без нейното съдействие и нейната експертиза няма как това да е възможно. Аз съм там, това зеленото нещо. Казвам се Виктория, но всички ми казват Киви, защото е обратното на Вики, не да тип, като цяло. И аз отговарям за това вие да се чувствате добре, работата ни да върви. Отговарям за визията на Пангея като цяло, естествено на 100% с помощта на Санди и Роси и всички вас тук. Аз съм на вашата пряка връзка с ВВФ, но може да разчитате на мен в всеки един момент, ако имате нужда от... Гледам да не казвам от каквото и да е, защото съм получавала много странни записвания, но да, generally просто съм на линия да ви съдействам с каквото имате нужда. Радвам се, че ще работим заедно. Смятам, че ще постигнем изключително много неща през следващата година, месеци, векове. Пангея ще съществува след нас, така че това е. Не знам дали имам още слайдове, защото ми ги местят тук от ръководството. Да, нямам. Окей. Да, на линия съм да чуя всичките ви идеи. И това е. Ако имате въпроси, между другото, не знам къде ги задавате и дали ги задавате, но... Въпросите накрая. Окей, въпросите накрая. Извинете, наруших структурата. Благодаря ти много, Киви, за това включване. Аз само нещо накратко, може би свързано с това, което ти каза. Нали? Аз в началото ви казах за това, че искаме да има чувство на принадлежност към общност покрай хората, които са в общността, които не са преки членове. Но ние наистина искаме да имаме едно чувство. Сега ще ви прозвучи малко, може би, сектантско и привлечено, но наистина едно чувство на семейство в самата Пангея. Затова, нали, се опитваме и по-неформално да се срещаме. Ние изпитваме това чувство наистина и към ВВФ, защото Киви, колкото сега каза, нали, мога да ви помагам с... Не мога... В смисъл, че на среща за различни неща. Тя и не само тя, наистина хората от ВВФ ни помагат изключително много и ние това го ценим наистина. Защото това са наистина нещо като ментори, буквално би го нарекал през цялото време, които са наистина помагащи за всичко. Това е просто нещо, което да кажа. И сега за комуникацията. Тук още някакви... Санди, само да ми смениш. Да, тук малко за комуникация с ВВФ. Едно допълнение. Някои от вас, нали, вече старите членове, знаете, че има пътна комуникация с тях. И то това не е с цел да ви е просто по-дълго и по-гадно и да е по-официално, с цел всъщност структурата, както Санди ви обясни, тя не е лесна, но тя е причината нещо да е устойчиво. Няма как да няма структура и нещо да продължи във времето и наша задача е ние с Санди да сме наясно през цялото време какво се случва генерално в всички отдели. И затова начинът, по който се комуникира с ВВФ, идеята е, че вие първо се свързвате с координатор на отдела ви, нали, спрямо в кой отдел сте, след което те се свързват с нас, с Санди, ние го комуникираме с ВВФ и информацията се връща по същия път.
това да предизвика понякога няколко дни забавяне, но както казвам, първо, че вие, въпреки че сега ви разказваме какви са целите и визията на Пангея, все още не сте чак толкова навътре и е нормално понякога да се обърквате. Това сега правилно ли е, върви ли по линията на Пангея и на ВВФ, защото, нали, както Киви казват, пандата си е една отговорност, защото това е много голяма организация, с която ние трябва да се пак да се съобразяваме, особено, нали, слагайки понякога спрямо събитието логото до нашето. Това е нещо доста отговорно. И за да не стават каквито и да е обърквания и за да може наистина ние и ВВФ да се наясно какво се случва през цялото време, това е пътя, по който трябва да се случи каквато и да е комуникация с тях. И едно кратко допълнение. Опитваме се да се съобразяваме наистина с работното време на ВВФ, тъй като при нас младежите наистина някакси събота и неделя са по-активните. Понякога съм писала в 10 или в 11 часа на Киви. Това не е много окей. Това, че ние сме с доста по-различен график, не означава, че те са длъжни да се съобразяват с това. Въпреки, че, нали, събота и неделя отговарят и така нататък, но е хубаво да не ги измъчваме, освен, нали, ако не е нещо много успешно, което на живот и смърт трябва да се случи сега. Това е чисто, нали, съобразителна гледна точка. Както казах, те са изключително мирни, но нека не се възползваме твърде много от това нещо. Другата комуникация е с трети лица. С трети лица комуникацията се случва в официален стил. Дори с трети лица, тук имаме всъщност предвид и с останалите членове, нали, останалите хора, които работят в ВВФ в България. Нали, вече, когато сте преминали някакъв етап, смисъл, да, на Киви се запознаваме, няма да се обърна към вие, но, например, като съвсем наскоро писах имейл на човек от комуникации на ВВФ, когато не сме в някаква вече лична комуникация с конкретен човек, започвам разговор на вие и човек ще ви каже, ако искате да обърнете на ти. Нали, това са някакви доста банални, но много ключови неща. Комуникацията се случва, когато искате да говорите от името на ВВФ, се случва само чрез официалния имейл на ВВФ, който, дали е и от www.bg, до който достъп имат само координаторите ви и това е поради, нали, чисто формални причини и за сигурност и така нататък. Така че ако искате да водите разна комуникация с институции, с партньори чрез имейла, това се случва чрез вашия координатор. Нали, сега има случаи, в които чисто лично вие бихте водили, нали, ако имате разни контакти или просто искате да свършите персонално с хората, но отново внимавайте, асоциирайки вашата личност с Пангея, трябва да се представяме по начина, по който Пангея би... Да, наистина официалните хора от Пангея биха говорили и какво биха представили. Другото нещо са социалните мрежи. Имаме профил в Facebook, Instagram, LinkedIn и TikTok. Така че, нали, това е също, нали, пак с поделянето. Ако имате някакви повече въпроси към това, се обърнете, нали, към комуникационния отдел. Мисля, че навсякъде се пише Пангея България, нали, някъде с долна черта и така нататък. Може да се добавите, ако ползвате LinkedIn, че работите в Пангея, нека да разрастваме профилите, да споделяме и така нататък. Но, нали, ако там се случва някаква комуникация, главно отговарят комуникационния отдел. Така че тук няма нещо много специфично. Или, както казах, ако имате някакви въпроси, по-скоро това е адресирано към тях. И сега Санди като един техничар ще ви разкаже последната техническата част. Да, аз като си нажичка, че е време да ембрейс на наследството. Така, малко за Discord. Значи, знам, че е супер объркващо в началото, има 1 милион канала, но си мислим, че повечето от тях имат смисъл. Нали, ако има някакви, които не сте съгласни с тяхното съществуване, още изчистваме структурата. Но като цяло, от тук отляво виждате самите категории. Най-горе са добре дошли в Пангея, там не се случва нищо активно, но там стоят правилата и някаква основна информация за организацията и нейните членове. Канала, в който съм в момента, е в категория Пангея. Тук сме всички членове на организацията, независимо кой от кой отдел и с какво се занимава. Като каналите вътре са, нали, сериозния канал за съобщения, които адресират цялата организация.
и разпускаме, където се оговаряме за някакви по-неформални неща. После имаме каналите на всички отдели, като нали, вие предполагам вече сте ги разгледали, но там има най-различни неща, нали, канали за важни съобщения, канали за документи, канали за открития и така нататък. И вече надолу отиваме към връзка с WWF. Тук едва ли имате достъп, тъй като нали, връзката, както видяхте вече, се случва през Мен и Роси. Просто за да имаме, нали, пак повтарям, за да имаме и ние представа какво се случва с организацията. Нали, не сме тук някакви микроменеджмент маняци, нали, да ви контролираме всяко действие, но просто трябва да знаем горе-долу какво се случва, за да не стават гафове. Минаваме към менторската общност. Това е нещо, което първо ще развиваме, но идеята е хора, които имат така желание да помагат или да развиват младежи, било то чисто като от менторска гледна точка или с предоставяне на възможности, да ги събираме на едно място, за да могат и те сами да си комуникират с останалите. Ако нали, би било то за различни събития, които искат да организират или просто за да умеят опит. След това е нали, основната част от Discord сервера, нещо, което ние развиваме активно, е общността на Pangea. Нали, тук виждате всички канали. Като цяло се стремим нали, това да е и полезната част от сервера за хората, които не са по някакъв начин в организацията. Като много важни канали са възможности. Например, тук се спамят най-различни неща, които можете да се включвате, да се развивате и така нататък. Обикновено има доста съобщения, но би ги посъветвал нали, този специално да не го мютвате, ако ще мютвате някой канал, нали, да не е този. Наистина се пускат страшно интересни неща, било то за възможности от WWF или за странични неща, които хората намират и споделят. След това дискусии, тук нали, ако някой нещо му е интересно, просто си говори с останалите. Щастливи вторници, fan favorite, там комуникационния отдел пускат някакви готини новини, които нали, нещо по-различно от черни статистики, нали, бедствия и така нататък. Интересни неща. Да, това е нещо като дискусии, но ако някой просто нещо ме направи впечатление, пуска тук и не е стойностно за възможности, идва тук. Сега тук надолу имаме няколко, които са свързани с различни събития. Нали, това са въпросници, лекции, семинари, предизвикателства и така нататък. Това са канали, които не се ползват постоянно, но от време на време, покрай събития на WWF и не само, там се случват разни неща. Примерно на последното събитие на WWF имаше голяма активност в предизвикателства, защото Крис Захариев беше пускал някакви снимки там. Да, такива неща. И накрая имаме блога International. Блога от време на време се пускат апдейти за Pangea, а International, което скоро ще бъде и отделна категория. Идеята е в бъдеще, примерно сега като се развива организацията, ако има хора, които по някакъв начин са заместни от други страни, да можем да си комуникираме с тях тук. Спам канала е по-така свободната версия на цялото това нещо. Там е нали, неструктурирана комуникация между хората в общността, като нали, това първо ще се развива, когато някаква част от хората станат по-активни. Така, това беше Discord. Ако имате въпроси, нали сигурно имате въпроси, и ги оставяме за накрая. И продължаваме с това вече го обсъдихме. Trello. Възможно е вече координаторите на отделите ви да са ви запознали с Trello. Trello е приложението, което използваме за следение на задачите в организацията и е супер важно. Нали, може да е нещо, което изглежда скучно, нали сега за какво се занимавам с това. Обаче, ако не ползваме Trello, първо, че не знаем кой какво прави в даден момент. Второ, че вие нали, няма да знаете какво правите в даден момент. И най-вече нали, това ограничава възможността на координатора и като цяло нали, на изпълнителния съвет да наблюдават посоката на организацията, което е изключително важно. Нали, без този достъп до някаква по-голяма картина за развитието на организацията, нали, ще се получи нещо от сорта на сега ти какво правиш, нали, после някой казва нещо такова на изпълнителния съвет и накрая никой нищо не знае какво се случва в организацията, което е пълен хаос и нали, гледаме да го избягваме на 100%. Ще ви преведа
така през тейлборда на изпълнителния съвет. Сега не знам защо съм тук. Така на изпълнителния съвет. Хайде, трейл. Във вашите трейлбордове най-вляво ще е голямата картина на отдела. Това са проектите, с които отдела в момента които в момента изпълнява отдела. След това към всеки проект имаме задачи, като те са отбелязани в съответния цвят. Нали, организационна работа, това е за организационния отдел, нали, те са в жълто нещата. И съответно задачите могат да бъдат in progress или свършени, в зависимост от това дали са започнати или дали са приключили, доста obvious. И накрая имаме завършени проекти, нали, поводи за купони и така нататък. Тук преместваме всички проекти, които са готови. Така. И най-важното нещо, когато имате някаква задача или нещо, което искате да се свърши, отидете в борда на отдела си и го добавете. Сега, нали, казваме, примерно, follow-up след презентацията, нали, да изпратим на хората, които не са били тук и опускаме. Така. И вече можете да му добавяте, нали, хора, които отговарят за това нещо. Примерно, в този случай ще сме аз и Роси и някакъв строк. Да речеме, това ще е днеска, обаче малко по-късно. Не знам. Ще го сложим в PM. И сега вече дори аз тотално да изключа за това нещо и да си пусна нещо да гледам след тази презентация, нали, в даден момент първо, че ще ми напомни трябва, защото има срок. И Роси може да го види, може и аз да го видя, като го отворя след това. Така. Това е най-основно за Trello. Супер важно е, нали, колкото са малки задачите, дори да е, нали, прати нещо си на еди кого си или напиши еди какво си и слагайте го тук, защото се забравят много неща. Както виждате, има всякакви работи в задачите. Може да са неща, които трябва да станат след 5 месеца, но ако не го напишете, най-вероятно ще го забравите. Така че добавяйте го тук. И така връщаме се към презентацията за завършването. Следното нещо, което е важно към техническа гледна точка. Моля. Само може да върнеш, да добавя на нещо. Не съм сигурна дали спомена, че имаше питане от вас. Всеки си има борд на отдела, т.е. нали, Санди ви показваше за изпълнителния съвет и там по-скоро това е нашия организационен отдел, но вие си имате, нали, отделите гори, застрашени видове, климат и комуникации, вашата комуникация по по-различен начин, така че там Ала ще ви разкаже. Но да, т.е. Вие сте си джойнали към съответния борд на вашия отдел и ако има някакъв технически проблем, тъй като при нас нашия отдел имаше и някои от бордовете не ви излизат, си кажете, бордовете, които вие трябва задължително да виждате, са конкретно вашия отдел и контакти борд. Да, извинявай, Санди, че така да прекъснах. Няма проблем, да. За контакти борда, мисля, че вече всички знаете, но ако не знаете, това е място, на което събираме всички контакти на хора в организацията и на хора, с които работим заедно извън организацията, било то други организации, конкретни личности и така нататък. Това е супер важно, понеже ако някой иска да се обърне към някой, който отговаря за даден проект от даден отдел, може директно да му пише, нали, да му намери там контактите и така нататък. Това в момента може да не ви се струва важно, защото сте примерно 10 човека в отдела и е лесно да си пишем, нали, седи кой си. Обаче, когато организацията стане по-голяма, никакъв шанс, нали, да познаваш абсолютно всички вътре. Малко я future-proofваме по този начин, но идеята е да има на едно място, нали, най-важните контакти за работата. Така. И последното нещо, набързо ще го спомена, Google Drive и Google календар. Всяка една среща, която ще имате, или поне в организационния отдел е така, я добавяме в Google календар. Ако има нещо важно, което е за цялата организация, като среща днес, също е Google календар. Така че, ако не ползвате Google календар, това е окей, нали, по друг начин се седете за срещи и задачи, но ако го ползвате, нали, ние вече го използваме, така че пращаме покани за събитията на всички. И другото нещо е Google Drive. Това е място, на което събираме документи, информация за проекти и така нататък. Би трябвало да имате достъп от тази сутрин до него.
И най-важното тук е, нали, да си гледате папката на своя отдел. Вътре ще има примерно описание на проекти, доклади за проекти, допълнителна информация по даден проект и така нататък. Тук се забират материалите, които ни трябват, за да си вършим работата. Това беше сега презентацията. Имаме малко време за въпроси. Ако нещо не ви е ясно, нали, разбира се, можете да ни питате и след това, може да говорите с координатора, с мен и Роси, с когото искате. И така, благодаря, че изслушахте цялото това нещо. И сте вие. Само да допълня, преди да дадем времето за въпроси, тъй като нали, някой предполагам, че може би ще трябва да се ориентират към 11, е, че с Санди най-вероятно ще се случи чрез координаторите ви, но ще получите съвсем скоро, наистина днеска или утре, обещаваме вече, един наръчник. Те са ви разказали вашите координатори, в него всъщност пише малко по друг начин това, което прочетох, ние ви разказахме тук. Може би да ви се стори досадно, ще да го прочетете втори път, но моля ви, наистина сме отделили изключително много време на този наръчник, така че да е максимално полезен. Ако нещо не ви е станало тук, надяваме се да кажа, убедени сме, че ще ви стане ясно от наръчника и е хубаво, когато имате някаква чуденка по конкретно каквото и да имате нещо под ръка. И освен това, там има допълнителна информация за конкретния отдел, в който сте, нещо, което нали, тук не разказваме. Но да, там има доста инсайт информация специфично за тънкостите във вашия отдел, целите му и така нататък. Така че да, съвсем скоро ще го получите и наистина ви молим да му отделите времето. Ще ви се стори много страници, но то е така, защото просто има изключително много снимки и схеми. Само ви кажа, че това за просто структурата е обяснена, примерно, да я знам, в 10 снимки. То е просто, защото се повтарят и така, за да изглежда по-ясно и дизайн. Не се страскайте от номера на цифрите, защото ще видите 30 страници, но абсолютно 30 минути ще ви не стигне, за да го прочетете. Да, и сега вече отваряме за въпроси. Да, мисля, че може сега да спреш да споделяш. И между време се извинявам, ако имаше някакви технически проблеми, чухте разни звуци и така нататък. Аз в момента не мога да си пусна камерата, защото 25 човека, което е доста тъпо. Но техническите проблеми са част от нас. Значи с Анди или сме много добри презентатори, или ви е срам. Не знам. Топ презентация. Благодаря ти, Кати. Има го и вариант, нищо смислено да не сме казали и хората да не знаят откъде да започнат, принципно, така че... Или да сме заспали някъде по средата, обаче в случая отговор е, че беше доста изчерпателно и като се запознаем там с наръчници и така нататък, ще станат още по-ясни нещата. Добре, ако все пак някой има въпрос, който иска в момента да го зададе. Нали, ако ви имате въпрос, най-вероятно още 5 човека от тук имат същия въпрос, така че задайте го за доброто на всички. Имате ли уебсайт, бе? Не, няма уебсайт. Okay. Това е, даже не си го говорихме на среща при малко с организационния отдел, че уебсайт е в to-do листа ни и може да го видите даже в нашия борд. В to-do листа е, да. Ако някой има интерес нещо сорта, може да ни пише после за това. Okay. Споменахте за структурата, нали, в презентацията, всъщност, нали, отделите и така нататък. Има ли, може би е в тая всъщност, като се замисля, но да, отговорете ми без. Дали има като имена на всеки, който е, нали, съответно на ГУИ, с кой да се свързваме като главен в отдела и съответно, нали, като имена, структура с имена. Такава ми... Да, няма. Санди го показа. Това е тази така лесна дума органиграмата ни. Която и вие да, ще имате линк в наръчника. Санди, ако може да им пуснеш и сега, примерно, линк. Само внимавай да не е с edit, че да без... И как чете мисли обаче. Да. В органиграмата може да видите малко лица зад тези
имена. Ще добавяме, нали, вашите снимки, за да може да е по-пълно, но съответно, както виждате, има в хиперлинк, той сега ти показа контакти и длъжност, което ви отвежда реално към Trello борда, където всъщност, нали, с призив и вие да си напишете контактите, с какво се занимавате по принцип и в отдела. Да, за да може точно да стане тази връзка, за която ти говориш. Thank you. Правим. Ако имаме техническия проблем, за който споменахте, на мен, например, ми излиза само трелаборда на изпълнителния съвет, но не и трелаборда на климат и енергия. Кого може да се свържем, за да се реши? Аз запомних. Ти беше Филип, нали? Да. Ще ти пратя линк след срещата. Окей, благодаря. Генерално, ако хората имат проблем с Discord или генерали технически проблеми, с кого се свързват? Да, мерси много, Киви. Discord човека може да се обръщате и към Сади, и към Геш. В принцип Геш мисля, че така, управителя на Discord, но аз, Санди, Геш и Тати имаме пълните правомощия на сървъра, така че на когото и от четиримата да пишете и четиримата ще ви отговорим. По принцип, да, относно Trello може да се свържете първо с координаторите. Те също имат реално правото да ви пратят линкове и така нататък. Но и ако пак повторите мен или Санди, също ще са правилните хора. Направим. Значи, Санди приема, че всичко сме си казали, не знам. Имаме партия и реакция от Тати. Добре, аз ще задам само един, може би, странен въпрос. Но как се чувствате, хора? Не знам, аз сега ви, като ви разказах презентацията и може би след думите на Киви, ми стана много хубаво. Той с Тати, пък аз Санди спомена... между другото, като казвам Тати е Татяна, тук с черната снимка може да ви звучи странно, да, тя просто така я наричаме. Да. Който не ме е видял, Тати, не защото си говорим за бащи, а защото съм аз и Роси е виновна за това. Да, това е важно уточнение, но наистина ние започнахме от 10 човека и факта, че сега сме 40, за нас наистина означава много, така че да, се чувствам доста щастлива, не знам за вас в момента, като ви говоря, въпреки че си говоря, им чувството малко така самичка, но важното е наистина, че много ви благодаря, че сте тук. Генерално, много ви благодаря, че кандидатствахте и че ще правим неща и промяна заедно. Добре. Ако нямате нещо, което да споделите, било то мнение, презентацията, каквото и да е, увиквания, най-много обичам така за края на сесия, може да си кажем чао, но ако искате, може някакси по-неформално да продължим. Това е ваша идея. Оставям го във ваши ръце. Ако имате задачи, да ходим. Аз моля да продължа нещо, само извинявай така, че ти взех думата, Роси. Защото аз лично, особено така като не можем да се виждаме с камери, малко ми е сложно да сложа снимка на маргаритки до името на човек и просто ще ми е супер интересно, ако може за 30 секунди или една минута всеки да разкаже малко от себе си, за да се опознаем. Мога да започна аз. Освен, че съм координатор младежка ангажираност. Съм на 24 години, живея в София и съм завършила пиар и реклама и реших, че 2020 година ще се прибера в България от Англия и ще използвам комуникационните си умения, за да правя нещо по-смислено с тях. И сега съм тук. И направо даже ще си харесам някого,
Примерно, Кати да разкаже малко повече за себе си. Мерси, Киви. Ами, аз съм Кати от Бургас и се интересувам от екология и като цяло опазването на околната среда. От може би 3 години вече съм доброволец като цяло в сферата на младежките дейности и опазването на околната среда и сега тепърва започнахме заедно с няколко човека от училище един проект, който се казва Зелена немска, който се занимава с зелената трансформация Kurzgesagt на училището. Поставяме станции за рециклиране, правим лекции, фестивали, освен това, т.е. фестивали с лекции на зелени тематики. И да, поставихме една класна стая наскоро, която е на открито. И да, сега искам да уча биоекономика в Германия. И давам думата на Коце. Здравейте хора, аз съм Коце, в момента съм на държавно постройбаслък във Варна. Като цяло на 18 години съм, от Русе съм